Днес съм много щастлив и доволен, защото ще ви представям Mercedes E-класа, трета генерация, W211. Класата излиза през 2002 година и моментално се превръща в някакъв страшен хит. Това е най-модерната кола за времето си. Само в разработката й са вложени 1,5 милиарда евро. Може да си представите за каква сума става въпрос. Произвежда се в два варианта. Седан и, разбира се, комби. Има и трети вариант, който е CLS, но за него ще си говорим друг път. E-класата се произвежда в момента Германия, Австрия, Мексико, Китай, Египет, Иран, Малайзия, Индонезия, Тайланд. Последния да затвори вратата. И понеже става страшен хит и всички започват да я купуват веднага, E-класата има всевъзможни хиляди модификации. Таксита, патрулки, линейки, пожарни, катафалки, имаме бронирана версия гард, имаме лимузини с 6 врати и е толкова готина и желана, че дори в България я карат от НСО. E-класата изглежда доста елегантна. Тя пак следва линията на марката с 4-те фара, както при старата E-класа, но тук е просто много по-красиво и елегантно. Какво трябва да знаете? Ето, преди фейса, ето тези лайсни държат датчиците за парктрониците, ако ги има. И трябва да знаете, че много се крадат. От тук се напъват и се изкарват буквално за 10 секунди. При седана се краде и задната, при комбито отзад датчиците са вградени в бронята, така че има всеки версии с коларски болтове, с щипки, за да си ги опазите. След фейса решетката и бронята са малко по-други. Решетката тук прави малко по-друг триъгълник. Също така има малко разлика в фаровете, въпреки че преди и след фейса фаровете са взаимозаменяеми. Имаме и опция Distronic, която е... Ето тук има една плоча. Трябва да знаете, че ако имате Distronic, решетките са адски скъпи. Особено преди фейсова решетка. С Distronic струва много пари, трудно се намира. Така че ако имате, просто внимайте и си я пазете. Окачването на Мерцедеса е два вида. Имаме обикновено пружина амортисьор и имаме въздушно окачване Airmatic. Наистина въздушното вози страхотно, много плавно. Също така има опция при 140 км цялата кола пада надолу, под 140 се дига и имаме опция да я дигнем нагоре като джип. Имаме два опции. Спорт, супер окачване. Вече не е скъпо дори да се рециклира, защото то цялото може да се рециклира. Възглавници, компресор. Така че за мен въздушното окачване е по-добрия вариант. При комбито задължително отзад излиза на въздух, дори да не е ароматик. Там е готино, защото товари много и задницата не кляка, също така е много стабилна. Комбито носи до около 5-600 кг без проблем, като единственото важно нещо при него е, ако ще товарите нещо тежко, задължително да го товарите запалено, за да може компресора да работи, защото натоварите ли го изгасено, задницата ще клекне и когато запалите и компресора тръгне да надува, може и да изгори. Вече тия коли са на години, така че това е добре да се знае. Вече съм отворил капака и сега ще видим двигателите на Мерцедеса и тук започва купона, тъй като те са 1 милион. Започваме. Бензин, 4 цилиндъра. 200 компресор, 163 коня преди фейса, 184 след. 200 компресор NGT заводски метан, 163 коня. Оттам отиваме на V6. 230 2.5, 204 коня. 240 2.6, 177 коня. 280 3 литра, 231 коня. 320 224 коня. 350 272 коня. 350 CGI, 292 коня. Отиваме на V8. 505 литра, 306 коня. 505 388 коня, 55 AMG компресор 476 коня и най-големия 63 AMG атмосферен 514 коня. От друга страна имаме и дизел. 4 цилиндъра, 200 CDI, 122 коня преди фейса, 136 коня след, 220 CDI, 150 и 170 коня, 270 CDI 5 цилиндъра, 170 коня, 280 CDI 6 цилиндъра, редови и V-образен преди и след фейса 177 и 190 коня, 300 CDI V6 211 коня, 320 CDI редови и V-образен 204 224 коня. За Америка имаме една версия 320 V6 208 коня Bluetech, 400 CDI V8 260 коня и 420 CDI V8 314 коня.
Какво трябва да внимаваме при двигателите? Ще започна с бензина. При компресора 4-цилиндровия задължително на 200 000 км се сменя верига, иначе се разтяга и не е окей. Също така при него трябва да знаете, че на около 150-160 000 км задължително трябва да се смени дебитомер, тъй като се разваля и спира колата да върви. На диагностика не набива грешки, може да се хване само на живи данни, така че случай ли се това да знаете дебитомер е. Не е скъп, но е хубаво си го вземете в чисто нос, защото като си го вземете втора ръка, слагате го същата работа. При шестаците най-желан е 320-224 коня, наистина здрав двигател, върви що годе добре. Трябва да знаете при него, че много харчи масло. Това си му е проблем. И при S-класата се случва, и при ML се случва, и оправя се. Но не е окей, защото може да харчи до 1 литър на 1000 км. Това се отнася и за 240-2.6. Той е дериват на 320, но не е препоръчителен и не ви препоръчвам да си го купувате. Тоест, защото не само, че харчи, но не върви, а понякога се случва да чупи и блокове. 350, там направо не знам откъде да отпочна. В началото е изключително проблемен двигател. Той се слага от 2005 нататък. В първите години е чиста трагедия. Първо, има проблеми с смукателния колектор. Тъй като той е с променлива геометрия, вътре има едно палче, което движи системата. Това палче като се счупи, системата спира да работи и ремонта става 1200 лева за нов, тъй като не може да се ремонтира. Второ, поради некачествено покритие дерат цилиндри. И трето, имат един много известен проблем с балансиращия вал. Там едни зъбни колела са от некачествен материал, ронат се, разтягат веригата и в този случай двигателя трябва да го изкарате навънка и отидете на 5000 лева ремонт. Тези неща са отстранени около 2007 година. Има там, гледа се по номер на двигателя, аз ще изпиша на екрана правилния номер, за да се ориентирате. Има версия 350 CGI, тя се слага след 2008. 292 коня, наистина добър, безпроблемен двигател, но е единственият двигател в E-класата, който не става на газ, понеже е с директно впръскване. От 8 цилиндровите, най-желан и търсен е 5-литровия M113 306 коня, наистина много добър, здрав двигател. Единственото при него скъпо е, че е с две свещи на цилиндър. 5,5-литровия 388 коня, който се слага след фейса, също е добър. В началото страда от същите проблеми като 350, там също се гледа номер. AMG-тата са ясни, тях няма какво ви коментирам, само ще ви кажа, че 5,5 компресора с 476 коня беше обявен за двигател на столетието. Толкова е як и бърз. 6,3 литровия е много добър двигател също, но E-класите с него са толкова скъпи, че просто няма смисъл да ги коментирам. От друга страна, дизела. Там какво трябва да знаем? 4-цилиндровите не са много желани, защото са честно казано слабички. Преди фейса са с горивна система Bosch, след фейса са Delphi. Дюзите и преди и след фейса са обикновени и се рециклират без проблем. Също така двигателите са здрави, не създават проблеми. Какво трябва да знаете при тях? На около 70 000 км е добре да се смени маслен сепаратор. Това е при 2.2. 2.7 5-цилиндровия е един от най-желаните двигатели. Наистина слага се и в бусовете, и в G-класата, и в ML-а. При него единственият проблем е, че изтървете ли го да прегрее, веднага цепи главата. Това си му е заводски дефект, така че ще гледате да не губи антифриз, като го купувате. 6-цилиндровите редовите двигатели са изключително безпроблемни. Най-търсената E-класа изобщо може би е 320 CDI 204 коня. Супер здрава, супер безпроблемна, дори стокова върви добре, като може и да се чипоса. 280 CDI-то е дериват на 320. Там трябва да знаете, че той 2005 замества 2007 и 280-ките всичките са с DPF. 320 има и без, има и с, 280 задължително с. След фейса вече V-образния двигател, той върви повече, наистина, по-бърз е. Има при него един много гаден проблем с масления охладител. Те протичат му гарнитурите, а понеже се намира най-отдолу, имате около 1000 лева труд, защото тук всичко се вади навънка. И всъщност имате 200 лева части и 1000 и нагоре лева труд. Трябва да знаете, че и дюзите при 280 и 320 V-образните са различни, докато при редовите са еднакви. 8-цилиндровите дизелови не ви ги препоръчвам, 400 и 420 CDI. Страшна трагедия са, 400 CDI-то не върви, харчи много,
Също така са му адски кекави дюзите. 420 CD е може би най-лошият двигател, защото при него пропадат едни ризи на цилиндрите, започва да губи антифриз и ремонтът може да струва дори повече от E-клас. Така че за препоръчване са 5 и 6 цилиндровите дизели, ако ще карате дизел. 4 цилиндровите наистина стават, днескашната ни е такава, че 220 CDI, но просто колата е тромава. Това е. Така че за дизел 5 и 6 цилиндъра е перфектно. Това нещо тук е може би най-големия проблем и най-голямата болка на E-класата преди фейса. Това е така наречения SBC модул, Sensotronic Brake Control. И това управлява спирачките. Преди фейса E-класата има хидравлични спирачки, които наистина работят много добре, много са умни. Примерно като си дигнете крака от газта, автоматично приближава накладките до диска, обира влагата от него. Но има един проблем, че имате определен брой натискания на спирачката. Превишите ли този брой, тази система веднага губи налягане и ви остава без спирачки, като това се случва абсолютно без предупреждение. Много е важно да знаете, че трябва да го проверявате на диагностика, колко живот му остава. Доскоро се сменяха в Silver Star, но доколкото знам, това вече е приключено. Но пък в България има хора, които ги рециклират. Важно е, ако си купите E-класа преди фейса, това да го проверите, защото наистина това са ви спирачките и изобщо не е шега работа. Какво ще гледате при SBC-то? Ето тук отгоре има един номер, той се вижда малко. Както виждате, при мен пише A009. Това означава, че модулът е сменен в Silver Star. Ако не е с този номер, значи модулът си е заводският и наистина трябва да го проверите, за да нямате проблеми и да не се случват бели, защото наистина останете ли без спирачка, това си е предпоставка за ПТП. Отзад комбито доста прилича на стария модел. Седана вече има по-голяма разлика, изглежда наистина красив. При седана след фейса има различни стопове. Комбито при фейса единствената разлика е, че този стоп не е малък в центъра, а покрива спойлера от край до край. Какво трябва да знаем? Ето тази пластина при комбито, около която стои чистачката, много ръждясва и се води резервна част. В Мерцедес се продава, струва над 150 лева, така че без проблем може да намерите къде режат на лазер, да ви отрежат, да ви я боядисат и да си я смените, без да дадете пари. Сега ще видим багажника. Дигаме. Има версия електрически багажник, тази е с обикновен. При повечето комбита тази штора се дига заедно с вратата, но създава проблеми. Тук има едни моторчета, които се развалят, штората почва да не върви, да трака, да тропа. Така че най-лесният вариант е тук да свалите тавана, както съм направил аз, и да изкарате буксата. Ремонтите не са много прости. Сега ще я сгънем и какво виждаме тук? При комбито имаме най-големия багажник в класа си. 650 литра с дигнати седалки, когато паднат, стига до 1950 литра. За сравнение при BMW 61 имате 500 литра при дигнати седалки и 1650 при сгънати. Намек, когато се сгънат седалки, те класите има 300 литра повече от BMW-то. Сега, тук първо имаме, това е допълнителна екстра, което е като сторич за багаж. Ето там трябва да знаете, че този амортисьор на всичките комбита е задължително изпуснал и никога не работи. Така въобще не му се притеснява. Дигаме и отдолу какво има? Пълноразмерна резервна гума. Автоматично газова уредба. Акумулаторите са тук в багажника. Преди фейса колата има два акумулатора заради SBC системата, след фейса има само един. Тук вляво има, ако имате навигация, тук се слага диска. Тук имате мрежичка, която задължително винаги е обвиснала. Какво трябва да знаете тук допълнително ще ви кажа? Задните светлини не могат да се сменят. Тоест изгори ли ви крушка, сменяте цялата платка. Крушките са точково запоени за платката и не се вадат. Вече разбира се има електротехници, които вадат, слагат обикновена крушка, но по принцип трябва да знаете, че крушките не се сменят. Авангард версиите са с диодни стопове, Елеганс и Класик са с обикновени стопове с крушка. Има версии при комбито, където електрическия багажник, до него има още един бутон. Натискате и
и този целият под, излиза така навънка електрически. Много рядка екстра е, най-вероятно няма да намерите кола с нея. Има, както виждате, кочкарник. Имаме 12 волтов контакт. При седана. Какво трябва да знаем при седана? Багажниците са много слабо място. Първо, при много отваряне и затваряне има един кафяв кабел в лявата панта, който се къса и започват да не светят стоповете, да не светят светлите на номера, да не се заключва, да не се отключва и така нататък. Второ, много текат. Протичат от уплътненията, протичат от лайсната на номера. Общо взето багажниците при седана са много зле. При комбито нещата горе-долу са по-различни. Не е толкова проблемен. Тук проблем може да направи само ето тази брава, тъй като вратата е, ето сега ще ви покажа, вратата е с вакуум, прибира се сама и започва да я връща, да я затваря само отсам, тук остава отворена, сменя се бравата, която не е много ефтина, но няма как. Заводски. От друга страна пък от какво страда комбито? Има проблеми с антенния усилвател и колата спира да се заключва и да се отключва. Това е заводски дефект на комбито, намира се ето тук под тавана. Смяната му не е много скъпа, но просто е неприятен проблем, защото не знаете кога ще спре да се отключва и да се заключва. Затова е хубаво, с деца вика, може и профилактично да си го смените и да сте си сигурни. Сядаме в Мерцедеса и какво ни прави впечатление? Така доста е удобно. На първо четене това се забелязва. Колата е доста широка. За мен лично е доста по-добра от стария модел W210 като позиция на седене и като комфорт. Посреща ни един хубав красив волан и едно бяло табло. Ако колата е авангард, ако е класик или елеганс, таблото е черно, няма значение, всички са готини. Тук в централната конзола климатика е изнесен най-горе, което в началото е малко странно, но се свиква много бързо и също е доста удобен за работа. Има и модели, които са с 4-зонов климатроник. При тях трябва да знаете, че често има проблеми с дул вентила. Тук почва да духа горещо, тук студено и обратното. Отзад студено, отпред топло. Случи ли се това, най-вероятно е дул вентил. Не е много страшен ремонт. Слизаме по-надолу и виждаме тук мултимедията. Има, които излизат с тази голямата навигация, има, които излизат с малка навигация, някои излизат с обикновено радио. Много хора вадат мултимедията и слагат Android. Става, няма проблем. По-надолу е панела с екстрите на E-класта. Тук може да се наредят подгрев, обдухване, ако ги има, тук ги няма. Този бутон при седана стои празен тук с задната чистачка на комбито. При седана тук може да бъде задната штора, ако я има. От тук падат задните подглавници, аварийните, разбира се, заключване, отключване, ESP. И тук като натиснем, това се вдига нагоре. Е така, оп. Отдолу има поставка за разни неща. Ако колата е поръчана с екстрата, тук отдолу е CD Changer. Натискате пак и го прибирате. Отдолу какво имаме? Пепелник. Като цяло качеството на интериора е на изключително добро ниво. Това е кола на 22 години. Производство е 2003, в момента сме 2025. Така натискам, няма да скръцне, няма да стърже. Просто нивото е наистина чудесно. Таблото е кожено. Тук вляво имаме управлението на огледалата, което е малко странно сложено на вратата. Знаете, при стария модел, при 210-ката прозорци огледала, всичко беше сложено в централната конзола. Тук вече е изнесено вляво. Въпрос на вкуса. На мен лично при стария модел ми беше по-удобно. Тук са управлението на стъклата и предни, задни. Тук имаме ключ за фарове и ако колата има Bixenon, имаме и бутон за предните пръскалки. Авангардовите, всичките излизат с Bixenon, при елеганс и класика допълнителна екстра. Тук вляво лоста за мигачите и чистачките, разбира се, и отгоре типичната за Mercedes втора ръчка за автопилота, като всички E-класи от завода излизат с автопилот. Дори най-базовите, няма значение, така че това не е допълнителна екстра. Тук имаме така много тарикатска поставка, като може в нея да си слагате кафенцето, защото тази кола
няма къп холдъри. Има допълнително екстра един къп холдър, който се слага тук. Може да излезе и се обръща назад, но повечето Е-класи нямат къп холдъри, което за мен е един огромен минус. Но това не е толкова важно, просто няма пиеме кафе. И така, нека сега да я покажа. Окей, сядаме в Е-класта и сега ще се повозиме. Ей, това нещо и представлява ключа, така наречената рибка. Както съм казал и друг път, гледайте, когато си купувате колата, да бъдат два ключа, защото струват около 200-250 лева бройката и е винаги хубаво колата ви да има два или повече ключа. Пъхаме, завъртаме и палим. Има версии keyless, които се палят с бутон върху скоростния лоз. Те са малко по-редки, но както дойде вече, то знаете. Слагаме на драйв и потегляме с абсолютна лекота. Разбира се, както винаги съм казвал, Мерцедес се потегля със страхотна лекота. На пръв поглед колата се усеща тежка. Наистина, както знаете, това е характерно за по-старите модели на Мерцедес, просто колата да се чувства, че е тежка. Но пък, както е тежка, така се управлява и много леко, което е малко оксиморон, но е факт. Дизела е по-шумничък от бензина, но това е абсолютно в реда на нещата. Все пак това са двигатели вече 20 годишни, както се казва. И какво ни прави впечатление тук? Типично по Мерцедесово имаме един голям дълъг капак с мерника накрая, който е, както се казва, черешката на тортата. Наистина, когато си караш Мерцедес и си виждаш мерника, е нещо уникално. Малко сега ще разкажа за скоростните кутии на Е-класата. Те са няколко вида. Почваме с 6-степенна механична. Тя среща се по-често при по-малките двигатели. 200, 220 CDI, 200 компресор, но има и при 6-цилиндровите. За нея какво трябва да знаете? Преди фейса не е много окей, като цяло. Първо, че не е прецизна. Второ, че има супер дълъг ход на лоста. Въобще не ви прави кеф да я карате. И трето, че има два основни проблема. Първият проблем е, че много често плюе предавки. Примерно слагате първа, бам, плюе. Слагате втора, бам, изплюва и оставате пак на неутрална. Това е много досаден проблем и често решението му е нова скоростна кутия, тъй като ремонта може да излезе и по-скъпо. Втория много досаден проблем на ръчната кутия е, че понякога се откача щангата отдолу и оставате само с трета и четвърта предавка. Кофтито е, че това може да се случи абсолютно по всяко време. Оставате тогава само с трета и четвърта. Ако е дизел, горе-долу може да тръгвате на трета, но ако е бензин, ще ви е трудно. По-добрият вариант е, разбира се, щангата само да се е откачила, но в по-лошия случай е възможно изобщо да е паднала и да трябва да търсите нова. Затова просто не ви съветвам да купувате ръчни скорости. Истината е в автоматика. 5G и 7G троника. 5G троника се слага преди фейса на почти всичките. Има само версии 500, които са от 2003 като допълнителна екстра са с 7-степенна кутия, но повечето са с 5-степенна. 7G-то се слага след фейса вече на 6-цилиндровите и на осмаците. Здрави кутии са безпроблемни, особено 5G-то няма абсолютно никакви проблеми. При нея само може по някое време се смени един соленоид, защото иначе почва да приблъсква кутията. Той не е скъп. И другото, което е при автоматика проблем, е самия селектор. Имам в него едни студени спойки, които трябва да се запояват по някое време на ново, иначе колата запецва на една скорост и също така не може да сложите на паркинг. Трябва да гасите колата и тогава. Това изобщо не е скъпо, за 100 лева се оправя. Ако сте майстор, може и сами да си го запоите. И като цяло тези дребни проблеми в автоматика не са причина да се откажете от покупката му. Да, автоматика при по-малките двигатели наистина дига разхода, но пък за сметка на това
съединителя на ръчните кутии е над 1000-1200 лева, тъй като всичките са с маховик. При автоматика единственото, което трябва да като поддръжка е да си сменяте маслото на около 50 000. Даже аз ви съветвам да го сменяте на 35-40. Защото ако не си сменяте маслото, почва да блъска, почва да не сменя предавки и така. Като цяло трябва да се сменя маслото. Вериги на двигателя, освен при 200 компресор, като цяло издържат много. 200 компресор казах ви на 200 000 верига. При дизелите верига най-вероятно може и да не сменяте. Конкретно преди фейса 270, 320, 220 изкарва 1 милион, да не кажа. 400 и 420 целият са с по две вериги, което е малко кофти. Но пък нормално, там е осмак. Общо взето, като си купувате тая класа, трябва да знаете, че ако си купите преди фейса, получавате перфектни двигатели, но SBC система, 2 акумулатора, тъй като колата има малък и голям, и разни дребни проблеми по електрониката. От другата страна, ако си купите фейсова, получавате обикновени спирачки, един акумулатор, доста проблеми са отстранени, но по-проблемни двигатели, които са проблемни до толкова, доколкото не се поддържат, тъй като ако се поддържат, както знаете, Мерцедеса няма километри, а има състояние. И така, колата не е скъпа за поддръжка, в сравнение примерно с BMW-то и с Audi-то, Мерцедеса от трите е най-евтин, но си иска поддръжката. Марка е, Мерцедес е, иска си пари. Като казах пари, цените. Класите започват от 4000 лева за някакви страшни буклуци и стигат до 60-70 хиляди лева AMG-тата. За читава класа 320 CDI преди фейса ви трябват около 12-13 хиляди лева да си я купите и да я приведете във вид. За фейсова ви трябват вече малко повече. Бензиновите по принцип държат малко по-високи цени от дизелите. За 500 бензин М113 306 коня, която е най-желаната класа, може би, от бензиновите, ви трябват около 20 000 лева да стане кола от него. За шестаците по-малко. Но като цяло при E-класата плащате си един път за колата и след това имате по-евтина поддръжка от останалите модели. Както казах, тук трябва да внимавате много с SBC-то, за да не ви изиграе шега, защото останете ли без спирачки, положението е адски кофти. Друго, което трябва да знаете за тия Мерцедеси е, че особено тия с Big Xenon почти никога не им светят фаровете като хората. Общо взето са малко като Audi-тата. Както Audi-то едно време не светеше, така и тези. Фаровете се рециклират и се оправят за около 700 лева примерно. Вече там зависи кружки ли ще ви слагат, вие ли ще си взимате кружки и така нататък. Тази кола конкретно е с рециклирани фарове за 750 лева и в момента свети уникално. Преди това беше ужас. Направо да не ви разправя. Караш през нощта по спомени, нищо не виждаш напред. Няма значение. Така, общо взето, знаете. За фаровете ви казах и така. Харесвайте ни, абонирайте се за канала и ще ви очаквам скоро в следващия епизод. Още не знам на каква кола ще е, но ще го измисля. Вероятно вече няма да е на Мерцедес, тъй като се получават 3 клипа. Но ще видим. Този го познавах. Както и да е. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.